И здравейте на всички от YouTube, това съм аз. И благодаря на всички, които са се абонирали. Не знаеш, че толкова време сме чакали и ще достигнем толкова много гледания на канала. И общо за всичко... Да, исках да ви хипер много да ви благодаря, че където са се абонирали. Хипер, много ви благодаря. Това беше този влог за информация, който омага, която би, може би искала да напиши отдолу в коментарите запис едно. Значи, казвам ви честно, ще снима в нас. А който иска да снима, нали, с всички от нас, да казва в коментарите и до следващия информационен влог.